Северна Корея се стреми да постигне мирен договор с Съединените щати, Китай и Южна Корея, за да прекрати официално Корейската война и няма да спре ядрените си изпитания, докато това не стане факт. Това съобщи наскоро източник на агенция Reuters, който твърди, че лично е предал съобщението от Северна Корея до Китай. Знаете, преди седмица Северна Корея обяви, че е провела четвъртия си ядрен опит от 2006 година насам, рискувайки повече санкции, въпреки че Съединените щати и оръжейните експерти се съмняват, че устройството наистина е било водородна бомба. Тестът отново повдигна въпроси сред световните сили за това какво може да се направи, за да се спре ядрената програма на Севера. Източникът, който има контакти в севернокорейската столица Пхенян и правилно е прогнозирал първия ядрен опит на Севера през 2006 година, е заявил, че тестовете ще продължат, докато не бъде изпълнено искането на страната за подписването на договор. Знаете, Корейската война от 1950 до 1953 завърши с примирие, а не с мирен договор, който да е подписан от САЩ, които пък представляваха силите на ООН, Севернокорейската армия и Китайската армия. Сега Северна Корея иска тези три страни и Южна Корея да подпишат мирен договор. Каква е точно историята зад конфликта и ще продължи ли Северна Корея да заплашва с ядрено оръжие? В студиото са Милен Илиев от Кръжока за изучаване на Чукче, както и професор Нако Стефанов, изследовател на Източна Азия. Добре дошли на двама ви. Добре дошли на вас и на вашите зрители. Да започнем първо с разяснението на това. Направи ли поредния си ядрен опит Северна Корея или по-скоро пак бяха съобщения, които не са дотам точни и коректни? И според изявлението, което имаме на Централната телеграфна агенция на Северна Корея и на Министерския съвет, те са извършили поредния опит. И аз не виждам причина да се съмняваме в тяхното изявление. Това е един нормален акт, който така е във връзка. Сега икономиката, която се строи в Корея, е под мотото паралелно строителство на икономиката и на благата за хората и на ядреното оръжие, което пък осигурява защитата и нормалния живот в страната, за да не я сполети Корея съдбата на страни като Югославия, Афганистан, Ирак и Либия, които виждате като нямат средства за възпиране, биват нападани именно от Съединените щати, която е единствената страна в света, която е употребила атомна бомба и е унищожила хиляди и милиони човешки съдби. Колко пъти сте ходил, между другото, в Северна? Веднъж съм ходил, това беше 2008 година. От тогава живота там се развива доста динамично. Има така бурно строителство на жилищни сгради, на болници, на санаториум. Но хората продължават да гладуват. Справедливост. Аз мисля, че ние доста повече гладуваме. Едва ли там някой гладува. Дори ако има някакви затруднения поради ембаргото и санкциите, всичко се разделя така, че да има за всички, а не както е в нашата действителност, докато едни гладуват, други да тънат в разкош и пресищане, така че солидарността там е на много високо ниво също. Професор Стефанов, обяснете ни защо Северна Корея продължава да развива ядрения си потенциал. Само това ли може да я спаси, както отбеляза господин Илиев, от опасността да бъде разделена? Ами, вижте, трябва да кажем, че що се отнася до КНДР, Корейската народно-демократична република, тук става дума за един неразрешен конфликт още от действително 1953 година, когато фактически страната беше разделена на две по фактически този паралел, по който беше разделена още 1945 година. 83-я паралел. 38 паралел. По 38 паралел. И трябва да кажем, че там даже от страна на Съединените американски щати и Южна Корея е изградена една стена. Вие помните, толкова приказки имаше за Берлинската стена, но трябва да кажем, че тук стената не е изградена от КНДР, а стената е изградена именно фактически от другата страна. В южната част са разположени американски военни части, даже има съмнение, че там също има ядрено оръжие. Освен това, от време на време там се водят доста сериозни, учения се провеждат. Ето ще ви дам само като такъв пример. Ако си спомняте, преди беше година и половина, 2 години, там Ким Чен Ун обяви, че фактически е готов веднага да атакува само при най-малко, така да се каже, провокация. А тук ставаше дума за едно учение, което провеждаше фактически Съединените американски щати с Република Корея, като в учението се предполагаше да дойдат така наречените Б-2. Това невидимите самолети, които ги наричат, като те трябваше да отработват бомбардировка на ядрена инсталация.
Ако си спомняте, имаше един случай на времето, когато Ирак развиваше така ядрени, как да кажа, или имаше така ядрени инсталации, сега дали за мирна, дали за военни цели, не мога да кажа точно, тъй като не се занимавам с Ирак, но си спомням, че имаше случай, когато Израел нападна и фактически бомбардира тези инсталации и ги унищожи. И в този смисъл тук е напълно резонно да се помисли, че по кръвочението можеше и това да се направи, тъй като, пак повтарям, трябваше да дойдат от щатите най-модерни самолети и от тук той обяви фактически, значи КНДР обяви, че е готова при най-малкото нещо веднага започва война. Тоест, това беше, нека така да кажем, една реакция на, бих казал, това действително за възможността тя да бъде нападната внезапно с най-модерни оръжия. Тук ставаше дума и за тези Раптор, които са най-модерните изтребители на щатите, изтребители бомбардировачи и така нататък. Така че в този смисъл може да се каже, че КНДР действително поддържа една политика, където, как да ви кажа, не позволява на никой да засегне нейният суверенитет. И защо го прави за сметка на коя? За сметка на световната изолация? Господин Илиев, защо? Аз не смятам, че Северна Корея е изолирана от света. Когато аз пътувах там, понеже до Пекин пътувах с самолет, след което с влак, влака беше пълен с чужденци. Имаше канадски хокейен отбор, който отиваше там на турнир. Се запознах с момчета от Турция. В купето имаше един човек от Белгия, друг от Монголия. Туристически групи също идваше с Китай. Границата, доколкото видях, корейците я преминават безвизово. С Русия също нямат никакви отношения. С Африка поддържат. Имаше делегация, видях от половината Африка там, от цяла Азия. Така че ако някой го изолират Съединените щати, това означава, че той е в световна изолация. По-скоро САЩ са в световна изолация от хуманността и нормалното човешко съществуване. Да не прекаляваме обаче сега, нали? С тези определения. Кажете, от какво толкова има да се опасява Северна Корея? Защо толкова много е страх, че някой може така да я нападне? Ние виждаме какво става с Либия, с Кадафи, с Ирак, с Садам Хюсейн. Ние го виждаме, ама България не предприема такива действия, нали? България е част от НАТО. Част Ние от сме НАТО, по-скоро от другата страна. Така виждаме Сирия. И както професора каза, в Южна Корея има 70 000 американска армия, която е готова всеки един момент да нападне. Също тук малко се говори, но съвсем скоро в Южна Корея бяха арестувани 12 лекари, поради това, че имат в къщите им са намерени дискове с севернокорейска музика. В Южна Корея има закон за националната безопасност, заради която ако притежаваш или изказваш каквото и да е мнение за Севера, те очаква затвор. Също ако южнокореец желая да посети Северна Корея, има доста такива случаи. При връщането си той бива арестуван и също подложен на репресии. А като стана въпроси за глада, в интернет има достатъчно материали, може да се провери. Магазините са съвсем нормално заредени. Корейците получават жилища и в селата, и в града абсолютно безплатно от държавата. Данъчната система е отменена още в 1974 година. Хората не се притесняват за нищо. Здравеопазването е на ниво и е безплатно за всички граждани. Образованието също. Всеки зрител може да направи съпоставка с действителността у нас. Основните страни, с които търгуват Северна Корея в момента предвид ембаргото, откъде е, как да кажа, брутния вътрешен продукт, от какво се формира? Действително, все пак не може да се отрече, че действително страна на Запада има изолация спрямо КНДР. И от тук, да речем, нейните основни партньори търговски са страни, които, да кажем, имат смелост да търгуват. Кои са те? Това са преди всичко Китайската народна република, несъмнено. Това е Руската федерация, така наречените други страни, ренегати, както ги наричат, нали, на Запад. Това са Иран, например. Това са, да кажем, Куба и така нататък. Това са страни, Виетнам. Тоест тези страни, които са в лоши отношения с Съединените щати. Или поне в толкова близки. Виетнам в момента не е в лоши отношения с щатите. В момента не, но има история. Има история, но това е друг въпрос. Става дума, че ето тези страни, които, нека така да кажем, по един или друг начин не се съобразяват с мнението на Запада. Това са държавите, на които разчита Северна Корея. Може би а какво очакват от нея, между другото? Всички тия държави, които я подкрепят, какво очакват? Тя да държи режима. Това ли е в замяна? Добре, айде да го кажем така. От геополитическа гледна точка, нито Руската федерация, нито пък, да кажем, КНДР са заинтересовани, да кажем, в северната част на страната да се настаняват американски въоръжени сили. Такава непосредствена близост до Русия и Китай. Естествено.
Да, това е. И в този смисъл да кажем, те това по никакъв начин няма да го позволят. Така че ще продължава да тече тая политика на разделяне. Реално ли е това, господин Илиев? Или приказките за мирен договор с САЩ са по... За търговията, като стана въпрос, може би ще е очудващо за зрителите, че Северна Корея е най-големия вносител на български вина. Тоест, нашето производство на вино не отива толкова много за Европа. Ето, това е един наш традиционен партньор. И въпреки идеологическите и официалните позиции, между България и Корея има така едни приятелски отношения. Постоянно има размяна икономически и културен обмен. Наши културни изпълнители отиват там, техни идват тук спортисти на друго ниво. Така че самото реално общуване между държавите и това, което е пропагандно-идеологическия момент, доста се различават. А когато говорим кой от кого какво очаква, може би трябва да погледнем по един друг начин на междудържавните и междучовешки отношения, че просто дружбата, приятелството и взаимопомощта най-вече се базират на това, че можеш да даваш на някого без да очакваш нищо. Просто желанието ти е да помогнеш, да имаш едни дружески, едни приятелски отношения. Говорите за неща, които са повече в нашите мечти, отколкото в реалността. Имайки предвид, че ако тръгнем от вашата логика, професора, че Руската федерация и Китай нямат интерес, Америка да наближи толкова до техните граници, то какво те помагат с токи, с капитали на Северна Корея? Какво обаче Северна Корея дава в замяна? Тя развива с тези средства ядрената си програма. Сега, първо, по повод на предишния ви въпрос за разделението. Имайте предвид, че това, което се предлага в момента и договора, и фактически обединението, се предлага под една формула. Една страна, две системи. Знаете, че в резултат на Втората световна война и по-късно на Студената война, редица страни бяха разделени. Значи това бяха разделени. Германия беше разделена, Китай, фактически имаме КНР, Република Китай, Виетнам и Корея. И Корейския полуостров също беше разделен. И от тук, да кажем, имаше различни формули на обединение. Знаем, че имаше една формула, при която, да кажем, Федерална република Германия глътна ГДР. Имаше една друга формула, където Северен Виетнам, Демократическа република Виетнам, успя, да се казва, в една много страшна война, обаче все пак тя успя да обедини страната, при условие даже, че американците помагаха, нали? Тя успя да обедини страната, да кажем. Ето това е другата формула. Третата формула е тази, която предлага, да кажем, Китай на Република Корея, а това е формулата една страна, две системи. И това е и същата формула, която предлага и КНДР. Една страна, две системи. Но при едно условие, това е много важно условие, да няма чужда войска на Корейския полуостров. Ето тук вече с това условие Съединените американски щати не са съгласни. И заради това не се получава обединението. Това е причината за няма обединение. Да, основната причина е това. И това е причината КНДР така да се снабдява с ядрено оръжие и да прави опити. Вижте сега, нека така да кажем, за Съединените американски щати е много важно от геополитическа и геоекономическа гледна точка, е много важно тяхното присъствие в зоната на Източна Азия, където те да имат, така да се каже... Логично. Нали. И от тук да кажем, те заради това присъстват там по всякакъв начин. Ето в Южна Корея те присъстват и поради тази причина, по-моему, на този етап, при тази политика на Съединените американски щати, просто ще бъде изключено да има обединение на двете части. Това е мирен договор, това за което настоява Пхенян, да има сключен мирен договор след тази Корейска война от 53-та. Защо все още няма подписан такъв? Защото Южна Корея и САЩ не желаят да подпишат такъв договор. При многократните покани, преговори и желания на Пхенян да се подпише такъв договор, винаги има отказ от другата страна. Така че тук вината изцяло пада върху противната страна. Може ли да кажем, че ако се подпише той обаче, Пхенян изцяло ще се откаже от ядрената си програма? Ако се гарантирате, това го заявяват, между другото, че ако им се гарантира да кажем... Сега, дали може да се очаква? Можем да очакваме отказване от ядрената програма на Корейската народно-демократична република, когато САЩ се откажат от тяхната агресивна политика по повод целия свят. Така че топката е в ръцете на Съединените щати. Ако те се откажат да водят войни навсякъде по света и да заплашват всеки, който се стреми към свобода и независимост, тогава и няма да има нужда от ядрени оръжия. Не всеки обаче вади водородна бомба. Ние виждаме, че Северна Корея, откакто съществува от 1945 година, от 1948 година по-точно, никога не е нападнала нито една държава и никога не е била заплаха за никого. Пак може да направим съпоставка с тази империя на злото от Северна Америка, която, откакто съществува, е извършила агресии по целия свят и е виновна за смъртта и нещастието. Северна Корея направи това. Колко съобщения има за убити и то роднини?
Това не на са управляващите, съобщения. които са изяждани от кучета и Говорех всякакви с един зверства. така дипломат, приятел кореец, и той казаше, че в момента е 70 години от основаването на страната и правейки си изводите от разпадането на СССР в България, за да не се получава една номенклатурна прослойка, която се ояжда и мързелува, просто Ким Чен Ун обновява кадрите и иска самите ръководни кадри да работят много и да отдават себе си, а не да бъдат господари на народа. И някои биват отстранявани. Другото е пропаганда за зенитните оръдия и кучета. Това, разбира се, е пропаганда, но е добре ние българите да се замислиме кой ни управлява, как ни управлява и в една нормална страна как се постъпва с такива, които ние търпим. Нормално ли е да убиваш по такъв начин тези, които са част от номенклатурата, така наречена? И също разбирате ли я тая? Сега, вие ако имате преди Чичото, който той, нали, знаете, че там има случаи, където Чичото беше осъден на смърт и беше разстрелян. Да. Чичото, т.е. това е съпруга на лелята, т.е. на сестрата на баща му. Той беше обявен за национален предател. Сега тук има много неясни неща. Аз ще кажа, без да гарантирам, че това е така или не е така, ще кажа, нали, това, което върви в момента сред световните анализатори като версия. Защо? Коя е причината? Имайте предвид, че Чичото беше представител на, така да се каже, до голяма степен представител на Китай, на Китайската народна република в КНДР. Сега, тук може би това не е много известно на нашите зрители, но фактически даже този, нека така да кажем, политика Чуче, защото тя е с придихание, така, с х малко така, но Чуче, значи тази политика Чуче, тя е резултат на, това е опора на собствените сили. Значи откъде дойде тази опора на собствените сили? Когато между Съветския съюз по времето на Хрущов и КНР там се получи едно страшно, така да се каже, охладняване на отношенията, даже стигна до конфликти, трябва да кажем, че в онзи момент КНДР взе позицията, взе страната на Китайската народна република. И от тук се получи едно дистанциране между Съветския съюз и собствено КНДР. Нали, колкото и да е, но се получи една такава дистанция. От друга страна, обаче, когато 1966 година в КНР започна китайската културна революция, така наречената Велика пролетарска културна революция, на практика Мао Цзедун пожела КНДР да се присъедини и също да почне така културна революция. Тогава Ким Ир Сен отказа. Сега имайте предвид, че пък самото дистанциране на КНДР започна във връзка с това, че когато Хрущов фактически дойде на власт, той реши да смени ръководителите на всичките страни, социалистически, и на изток и на запад, да ги смени с хора, които са, така да се каже, не, както той, нали, не са станали ръководители не по времето на Сталин, когато начало на Съветския съюз е Сталина, а когато той фактически идва на власт. Да си сложи свои хора. Да сложи свои хора. Така. У нас това мина най-млеко, трябва да кажем, че у нас, нали, Вълко Червенков беше сменен от Тодор Живков, това мина без почти всеки, така да се каже. В Северна Корея обаче не се случи. Той там искаше да смени Мао Цзедун, Хрущов, с Пън Де Хуай. Там въобще не се случи. И с Ким Ир Сен също не се случи. И от тук е тази дистанция, която се получи. И Чичото, който беше убит, който представлява китайските интереси. И 66-та година фактически Ким Ир Сен отказа фактически да тръгне с Китай. Тоест той прояви, така да се каже, едно... Смяташе, че той не трябва да зависи в такава голяма степен от политиките на тези големи сили. И от тук фактически се започна една изолация, даже бих казал първоначално една изолация от страна на Съветския съюз и КНДР. И от тук тази политика на Чуче, т.е. на опора на собствените сили. Ние ще се опрем в своето развитие на собствените сили. Все пак не бива да се забравя, че КНР е една малка страна. Т.е. автаркията, даже една гигантска страна, трудно може да се позволи автаркия. Когато става дума за малка страна, това още по-трудно трябва да кажем. Но така или иначе, те до сега успяват в някакъв случай, в някакъв смисъл да кажем, поддържат един баланс. Имайте предвид, че даже по първите години, когато беха разделени двете страни, фактически до идването до началото на 6-те години, КНДР беше икономически доста по-развита, отколкото КНДР. Но по-нататък във връзка с тези събития, тя започне изостаналото развитие и обратното. КНДР трябва да кажем, че тя получи много голяма помощ от страна Съединените американски щати, от страна на Япония, фактически, за да може тя, така да се каже, да се покаже като пример спрямо
Северна Корея. Знаете, Да. че навсякъде го имаше това нещо. Да, така беше и в, нека така да кажем, и в ГДР, ФРГ, ако си спомняте. Значи целта беше, нали, да се покаже, че ето капитализмът по-добре работи от социализма и така нататък. По същия начин, да кажем, и в Стигнете Китай. до чичото. За И да стигнем до чичото. Въпросът е, че днес в Китай има така наречен модел на пазарен социализъм. Тоест Китай значи, постепенно трансформира това, което беше системата на държавен социализъм, го трансформира в това, което може да наречем модел на пазарен социализъм. Значи при този модел там се, така да се каже, си има една определена либерализация, позволява се там приватизация, вкарват се и пазарни елементи в икономиката, при което те активно започнаха да се сътрудничат с Южна Корея. Имайте предвид, че в момента на Южна Корея и най-големият вносител и най-големият износител, това е Китай за нейната икономика. Тоест в един известен смисъл Южна Корея зависи икономически от Китай, а политически от Съединените американски щати. И тук в един момент, това е версията, която се казва, в един момент обаче, както на времето Горбачов направи с Източна Европа, ако си спомняте, имаше една среща в Малта, където той в буквалния смисъл на думата подари Източна Европа на Съединените американски щати и на Запад. Това стана. Тоест, и така наречената 10 ноември у нас е следствие, да кажем, от това нещо. Две думи за чичото. Имаше разследване. Един момент, само да завърша. Този момент много важен. И ето тук фактически Китай се опитва на практика да направи същото нещо с КНДР. Разбирате? Така. Тоест, да се получи тая ситуация. Чичото искал да подари... Не чичото, КНР. Китайците искат Китайците и чичото иска да фактически поддържа тази политика. И затова обявен за национален приятел. Това, което аз прочетох като официално съобщение, че чичото е разкрит с антипартийна и антидържавна групировка, с присвояване на много държавни средства, с влизане във връзка с Съединените щати. Целта му е била да смени идеологията и строя на Корейската народно-демократична република. Че трябва да бъде убит. За национално предателство в една нормална държава, сега там имат смъртна присъда. Аз дали съм привърженик или не. Да. Това е най-тежкото наказание. Такова наказание съществува и в САЩ, и в Русия. Аз може да съм противник да се убива човек. Но в този режим изобщо може ли да бъде защитено правото на някого? Може ли да излезе, да има адвокат, да има честен процес и така нататък? Самият чичото си е признал своите престъпления. Поне това четем в медиите и това са официалните съобщения. Дали е така? Политиката на наказания в Корея е да се наказва вдъхновителя, този чичото. А хората около него и другата група, които се смятат с уневиняващи обстоятелства като подведени, просто се отиват за няколко години в тези учреждения за превъзпитание, след което се връщат в обществото, като разкаяли се хора и стават отново едни пълноценни граждани. Докато тук виждаме, ако някой отиде в затвора, той после е дъмгосан през целия си живот, въпреки че си е изтърпял наказанието. Това беше интересно, между другото, което го казахте, че те не са убити всички самишленици, а те се връщат просто отново главата, в този, който е подвел си. Не, че това оправдава убийството. Сега вижте, на всяка една страна, ако вие искате да смените строя, ето да речем, ако аз в момента обявя тук по вас по телевизията, че аз искам да смена строя в България, най-малкото да кажем, ще ме прати сигурно в затвора, нали? Ами няма, защото в България много се говори за Велико народно събрание и смяна на управлението и така нататък. Моля се, ето да речем, даже в Федерална република Германия, там, например, Германската комунистическа партия е забранена именно под този предлог, че това е антисистемна партия, която иска да смени системата в Германия. И тя е забранена. Така наречения режим, демократически може да го наречем, в който живееме тук, е един репресивен, така и ако може да се изразиме с думите на Ким Чен Ир, в капиталистическите държави законите са средства и инструменти в ръцете на управляващите за потискане и ограбване на населението на техните страни. Така че ние не можем да се похвалиме с истинско народовластие в нашата страна, а просто с една фасадна демокрация. Тя и Северна Корея се води демократична република, така че... Ами в Северна Корея, ако един човек от нашето общество, който е под влияние на масовата депресия, може да се каже, което така всички са под власти на една депресия, озлобление, едно нещастие, липсата на перспектива, там ще се почувства все едно е попаднал в един друг свят, в една страна на мечтите, където всички хора са така оптимисти, весели, са бодри, са навсякъде, всеки на всеки ще помогне. По задължение обаче, защото ако ги видят в друго настроение, може да има наказание. По задължение, но в никакъв случай няма да се допусне, ако се стане сбиване на улицата, да минаващите да снимат с телефон или да гледат, или никой да не се намесва и да има такова отчуждение и индивидуализъм.
Това едва ли е на сила, защото някой ги гледа, а защото още от ранна детска възраст има едно възпитание в дух на нравственост и нормални човешки взаимоотношения, което у нас, за съжаление, не съществува. Кажете обаче за митовете, които се разпространяват. Например, аз не знам доколко са митове. Всъщност, вие как се ориентирате в това, кое е лъжа и кое е истина по отношение на Северна Корея, тъй като информациите за държавата са винаги твърде има много две гледни точки. Нали? Ако гледаме само от информационните агенции, които идват от Южна Корея, Япония и САЩ, които са противници на Северна Корея, може да се чуе, че там ядат хора. Трудно е да го определиш. Дайте се за това, за което се говори, един от стряскащите факти. Вярно ли е, че при пожар трябва първо да спасиш портрета на Ким Чен Ун? Значи, ако направим сравнение... Или Ким Ир Сен. Едва ли има указания, както знаете, например в метрото има указания как да се действа при пожар, едва ли има указания при пожар спасете първо портретите, дори с криз за живота си, но все пак кажете, откъде идва личностите на тези лидери са така издигнати в култ от населението. Ако се... Не знам, може би за някой човек, ако има дори нас съграждане някаква висша ценност и стане бедствие, той ще отива, ще иска да спасява. Това си е просто... При нас малко и религията забранява да си правим кумири, така че едва ли бихме могли да... Те са си направили кумири. Кажете истина ли обаче? Това е ли идва от някакъв конкретен случай? Защото ми казахте, че става въпрос за един конкретен случай, откъдето е тръгнал този слух. Слухът е, че има указания. Има така случай, когато станало пожар и едно дете с риск за живота си спасило портретите. Това е случка, която се използва в идеологическата работа в Корея, как хората, нали, уважават и обичат своето ръководство или своите вождове, или своята идеология, или своя център. И това се интерпретира, че има указания да се спасяват портрети. Сирените, които ги будят сутрин, доколко това е... Аз там, докато пребивавах, не чух никакви сирени да ме будят. Аз съм бил и в Истанбул и там се будех от виенето на ходжите от джамиите. Много по-стряскаща ситуация. Вижте се, значи Кенедър е един мобилизационен модел. Тоест, това е икономика и общество, политическа и мобилизационна, защото те иначе трудно биха издържали, тъй като пак все пак така или иначе не може да се отрече, че да, те са изолирани в известен смисъл, това, което говорихме до сега, че те все пак и определена изолация има. И този мобилизационен модел, той несъмнено живее, така да се каже, по едни други закони и принципи, които са по-различни, да кажем, от общества, които не са толкова така да се каже, не са в такъв мобилизационен модел. Така че, когато имаме един мобилизационен модел, да, по-различни са нещата, несъмнено и логиката, да кажем, на едно общество, което е демобилизирано, така да се извинявам се като нашето общество, това е съвсем друга логика от едно мобилизационно общество, т.е. едно мобилизирано на висока степен общество. Колко още може да съществува в този си вид Северна Корея? Вижте, едно мобилизационен модел... Така затворена, разчитайки само на собствените си сили. Аз мисля, че... Докато има това ръководство и приемственост на идеите от поколение на поколение на практиката, тя има реален шанс да си съществува по век и веков. Въпреки затрудненията си с хранването, които отбелязваме затрудненията си с хранването в действителност не съществуват. Има недостиг на някои стоки, които там не съществуват, които се разпределят. Кои, например? Кажете, кои, например, са... Когато аз ходех, примерно имаше недостиг на месо, защото държавата е планинска, повече се сеят зърнени култури. И тогава се разпределяше колкото има, примерно по 1 килограм на човек в месец. Не може един да изяде 10 кг, а друг да остане гладен. Това се компенсира обаче с наличието, понеже е полуостров и има морета, на много риба. Правят се такива комбинати за производство на риба. Ако нямаш месо, ще нахраниш народа с риба. Какво работят, между другото, в севернокорейците предимно? Там има силна така промишлено селско стопанство. Произвежда се оръжие, сега се произвеждат автомобили, произвеждат се смартфони, произвеждат се компютри. За чия употреба обаче? Къде се изнасят? Защото оръжието за къде? Те сами се въоръжават или как? Много от нещата се ползват на вътрешния пазар. Много неща се изнасят за, както професора каза, Китай, Виетнам, много страни от Африка. Пазарът е огромен. Значи, когато говорим за изолация от Европа и САЩ, не трябва да забравяме, че Европа и САЩ не са света. По-скоро Европа и САЩ са тази част на света, която е в криза. Нравствена, икономическа, политическа и всякаква друга. Това може да го забележим и с кризата. Ваша трактовка, така е, да. Нали, от друга гледна точка, пък и Северна Корея в криза. Вижте сега, аз ще ви кажа така, имайте предвид, че значи Корейския полуостров, южната му част, тя е изключително благоприятна за отглеждането на селскостопански култури.
Като северната част е по-скоро тя е богата на различни такива суровини. Руди, метали и така нататък и така нататък. Що се отнася до така нареченият глад? Да, той е факт. В този смисъл, че имаше там една много лоша година, нали, от гледна точка на културите, а при тази така или иначе изолация и липса все пак на свободни средства, които да могат да се купуват, да, имаше при тази лоша година има определени проблеми, имало, нека така кажем, определени проблеми с храненето на населението. Но в никакъв случай не и тези, нека така да кажем, митове, нали, които се разпространяват, че едва ли не там се умирал от глад и така нататък, защото, пак ви повтарям, действително тук съм съгласен с колегата, че да, това е общество, което все пак е като мобилизационно общество, тук е много важна солидарността вътре в самото общество. Тук да кажем, едва ли някой, ако има някой, който да яде, друг да остане гладен. Разбирате ли? В този смисъл да кажем, там да се умира от глад. Добре. И последно само за да заключим, тъй като разговорът ни е към своя край. Има ли подобни настроения в Северна Корея, които да искат смяна на модела на управление? Вие като бяхте там, усетихте ли такива настроения? Или тя ги е страх въобще да споделят такива мнения? Никой не го е страх. Напротив, навсякъде бяха едно уважение и гордост от постигнатите резултати. Една тясна сплотеност. Не ви ли разпитвахте? Кажете сега, как е в Европа? Питаха как е в Европа. И аз викам, например, откакто в България падна социализма, можете да видите как се стреля с гранатомет или с автомат, или как бивши професори Вие тотално сте ги изплашил, сигурно сте ви платили след това. Или как имахме работеща промишленост, вече нямаме, или как е ликвидирано селското стопанство. И те казват хората, много съжаляваме за рухването и сполетялата ви беда с капитализма. Викам, ние сме си виновни, защото го допуснахме. Затова сте ви пуснали в Северна Корея, защото говорите това, което трябва. Не, вижте, имайте причини, несъмнено също там има хора недоволни. Има случаи, да кажем, на така наречените, нали, избягали, да кажем, в Южна Корея и така нататък. Има ги тези случаи, това е безспорно. Във всяко едно общество има и доволни, има и недоволни. Но няма такава критична маса, която да се умее. Боже мой, ние в момента сме в социодемографска катастрофа и в България някаква критична маса да има за смяна на този неолиберален модел, както виждате, няма. А ние си загиваме като нас. Продължителността на живота постоянно нараства. Столетници има доста също там. Здравеопазването е на много високо ниво. Можем да направим съпоставка с тези критерии в нашата държава, от как рухва социализма. Високо ниво? Откъде съдите за това, освен от това, което сте прочел? Но вас лично, като бяхте там, какво ви наложи ли ви се да ползвате здравната им система? Откъде черпите тази информация? Слава Богу, не ми се наложи, но това, което съм гледал като кадри, като информация, строящите се тогава болници, виждам, че едно ниво и абсолютно всеки човек там подлежи дори на задължителни профилактични прегледи. Има такива едни отговорници, но там има едни отговорници, които посещават по домовете лекарите, хората. Дори да не искаш, няма къде да се скриеш от лекара за профилактичния преглед. Ако нещо си болен, веднага те изпращат в съответната болница да те лекуват, а няма да те остават. Нямаш пари, няма да се лекуваш. Както е в демократичния свят. Нямаш ли пари, умираш. Имаш ли пари, си цар и си на върха. Вижте, да, това е действително така. Това е така наречено социалистическо здравеопазване, което много така набляга на профилактиката. И ако го сравним с това, което е днес у нас, ми трябва да ви кажа така. И не само социалистическо. Например, ще ви дам пример Япония. Там също много се обръща внимание на профилактиката, имайте предвид. При тази причина, да кажем, ето у нас една от ключовите причини за ранна смъртност, тъй като ние сме на първо място по ранна смъртност в Европейския съюз, само това ще кажа, това е рак. Защо? Защото у нас, извинявам се, вече болници са търговски дружества и поради тази причина вие говорите профилактика, но за съжаление няма профилактика. Случаи на рак у нас, които, например, 80% от тези случаи на рак, които у нас хората умират, например, в една Япония ги лекуват именно заради тази профилактика. Заради профилактиката. Тук обаче, ако искаш профилактика, трябва специално за раковите болести да си я платиш. Това е факт. Изследванията. Много ви благодаря. Открехнахте вратата към Северна Корея. Беше интересно, надявам се да няма повече поводи и проби на подобни ядрени оръжия, но пък ще се радвам да ни разкажете още за източната част на Азия. Благодаря ви още веднъж. Лоша прогноза. Така се разделяме. Още теми от деня. Очаквайте утре вечер. Спокойна нощ.